И здравейте хора, аз съм Яската и добре дошли в моят канал. Днес ще играем. По принцип, само ще ви кажа преди всичко. Смятах днес да играя в един сървър, който ще да си го направя. Тук е този сървър, но понеже смятам, че да има толкова много такива неща за учене, смятам, че вие според мен сами трябва да си ги научите. Затова днес ще играем, понеже в първият ми клип не играхме Egg Wars, ви казах, че ще играем, извинявайте за което, и сега ще играем, разбира се, на съответната игра Egg Wars. Но преди това, ако видеото ви хареса, се абонирайте за канала, лайкнете видеото с камбанката. И нека да започваме. Само едно ще ви покажа. Ето този лък, чуете какво прави тук. Той изстрелите и той се телепортира. Нека да видим къде ще телепортирам. Добре, телепортира се на някаква здрага. Сега не знам къде е. Сега не знам. Да, ето там. Тук откровено, но не знам. Ама направо да започваме, защото няма какво да си изобясняваме. Между другото, те сменили тук модът. Да, ето преди си беше едно бяло. Сега вече е така. Тук го промениха и в Bedwars, във всяка една игра тук го промениха, не знам защо така го направиха. Лично на мен ми харесва повече, защото има по-голям паркур, който да правиш. Не знам дали ще го хареса, защото на мен не ми харесва. И да, игра сега и започваме. Добре, играем 4. Чакай, не знам какви са отборите. Това е най-гадния малко. Много мразя. Директно взимам голд. Тотем Ван Дайк. Окей. Вече сме безсмъртни. Първото нещо, което правя. Съжалявам, ако чувате пробиване, просто съседите ни пробиват и така. Не мога да се чува, извиняйте за което. Сега нашите разбира, че няма да ми дадат. Извинявай, може да се пазиш. Благодаря ти. Генератор долу слебен този мап. Затова не го харесвам. Имам само един аерен генератор. После всички ще излезем и си пишем в чата убили. Но аз не знам как. Да. Добре. А той да му фандак да не е някакво. Какво е това? Защо имам такова чудо? Какво е това? Моля ви се. И другото хора, искам изключително бързо да насъберем 10 защото сега сме с 7, тези не ръшкат, което не е добре. Купувам си букчета, така, купувам си мед, купувам си тези букчета, бара. Добре, купувам си букчета, да си гледате работата. Ето ги. Хора, вече аз съм смъртна. Не. Тук се не знае. Да видим. Брат, ще се атакуват. Без стори да си гледат работа. Защо съм толкова слаб на тази игра, да мога да разбера сам? Боже. Аз не знам кой да е какъв. Добре, тази игра. Между другото хора, ако искате, може да направим една поредица. Не знам каква поредица, просто ако искате да правя поредици, дам ви задача. Ако искате да направя поредица за нещо, трябва това видео да събере 5 лайка и да станем 10 абонати. Разбира се, ако не го искате, просто поне един лайк и поне един монах нагоре ще направя поредица. Това са, ако ви хареса, това е. Като цяло, да. Искам само да ви питам, защо за Бога ще сложи толкова много пайфини? Това може би е Майншафт, но да знам кога Майншафт има такива софтуери. И да, вече започнахме игра. Добре, че сме на тази хубава. Това е хубава карта. Добре. Тази карта я знам много добре каква е. Там е яйцето, тук е арен генератор, там е един.
помня и тук не знам защо. Двойно добре. Думно. Айде бе, кога ще ми даде двойно? Там има селера, както ви казах, че има селера. Ама разбира се, че няма, ама това двойно ми дава. Не дава двойно. Бог, че колко мраза. А много мраза и такива неща, които не дават по двойно. В смисъл, да, сега. Нали, като цяло, много им мраза такива генератори, които не дават по двойно, защото един час се разбиваш, гледай другите, какво са направили вече. Те цял паяк са построили. Тук долу фонове. Да, май тук ни беше да даймат генератора. И да. А защо долу? Това тук бедрото ли е? Бедрото на земята? Или про... Да, сигурно човек. Щом свети, то по принцип... В чайта си за това тук много мраза. Да, 20 год. Що не? Да. Видно е. Другото хора, не знам дали това ще е така, но понеже каналът е от компютъра на брат ми и той го има на неговия телефон и там понеже има Clash Royale и Geometry Dash, мога да снимам и на тях, ако искате, но това ви казах, че ако стане с условията, които трябваше и Еспаньол. Това е лола крава. Еспаньола, като сте видя гола. Чакай да обърках текст. Ето така. Тук правим нещата. Купуваме си меча. Бързо се бавим, нещо говорим, защото ни трябва добри статуси, с които да се защитаваме. Значи иска си направим някакъв силен дефенс на детето. Разбира се, че няма да им броня. Що не? Бронята колко е? Бронята. Ох, 4 ока. Да, това не е това. За другото ще купуваме блокчета. Маленко, как за 46 ми дадат толкова много? Мали ще се гръмна. Обещавам ви, че в следващия епизод, ако пак умра по този начин, ще се гръмна. Къде? Ох, маде тос. Значи не знам какво прави. Някаква защита. Но какво се въобразявам, просто ръшкам и то мидъл или каквото е там. Ой, но. Ох, простичко помня. Тъпите неща. Ох. Искаш ли 2 блокчета? Ето, оставам тигите. Дори не искаш. То, да. Да си купувам още малко храна, защото ще ни трябва. Абе, това почти... Его, Купкрафт. Направете малко да струва тези пържолки, бе. Това една пържолка да не струва 38 лева. Сега какво ще да си купувам? Да, блокчета. Добре, как 32 за бога... Буквално половин стак струва. Буквално един стак струва... Чакай, какво беше? Аз колко такова има? Добре, значи един стак блокчета струва... Какво беше? Струва един стак такова. Но за жалост, отново за жалост, трябва да свържем това видео. Ако ви е харесало, се абонирайте за канала с камбанката, за да има още такива яки видеа. А от мен, чао! И ви чакам в следващото видео.